Дами и господа, добре, дошли в Survival Games. В Mineplex. Ако не сте разбрали. Добре, гепих си на гащи. Между другото, благодаря ви за всички лайкове и коментари на предишния клип. Не мислех, че ще има толкова много. Тъй като беше съвсем обикновена игра на Survival, но предполагам, че ви е харесала, за което ви благодаря. Сега ще се опитам да не се представя толкова зле, колкото предишния път. Вече се справя много по-добре, не съм намерил абсолютно нищо. Това е напредък, огромен, да. Имам пистън. Мога да се самоубия с него. Така, нека видим какво в този вилич. Верно има хубави неща тук. Да, супер. Там видях Никмай. О, добре. Все още нямаме оръжие. Оръжие. Чухте ли как казах оръжие? Което е лошо. Нали няма никой... Упс, тук. Чест! Лодка. Може да се повъзим. Чакай се повъзим малко с лодка. Се пуснем отгоре. Не, искам да се кача горе. Да? Аз си тир! Колко човека ме гонят, бе! О, снега идва. Добре. Супер. Паля си лодката и да ме няма. Аре, бе, глупа лодка. Добре. Опа, довиждане. О, вече имам стикове. Супер. Не! Що сега? Що си толкова сложбе? Не може да го обсъдим, да поговорим като нормални хора? Що трябва да се бием като животни? Не дей! Гледай го сега, мръсник. Паркур. Паркур мастър. Ау. Паркур мастър. Ей, лоши хора. Оставете ме на мира. До тук бях. Изчезвай! Не, помощ. Помогнете на човек в беда. Помощ. До кога ще ме гонят? Не могат ли да се бият взаимно? Ни трябва мен да бият. Нямам оръжие. Не, честно. Къде отидох? Мале. Супер, имам лилия. Може да ги улиля до смърт. Ау! Време е за отмъщение. Пуснете ме. Не, мале, колко съм загубен. Мале, колко съм тъп. Йей, откърнах въдица, йей. Ударих някой на спауна и сега си изгубих спида. Йей. Не имам въдица. Може си половим риба. Ето тук ще се стои си уварим. Ще следваме този човек и кучето му, което не може да плува явно. Това мога ли го щупа? Не. И ще се бием с шамари. Ела ми. Ела се бием с шамари. Ела. Искам да се бием с шамари. Я. Не, пипай айтъмите. Оле, мале. Да, чао, довиждане. Опа. Някой експлодира. Чух го. Нека влем в тази къща. Е, имам компас и лодка, супер. Чао. Не, защо? Нига. I'm 100% нига. Няма ли нещо за мен? Не ме би! Не ме би! Как ти ги е срам да убива човек без оръжие? Без срамници!
Няма да се предам, не се предавам. Не. А, не ме гони вече. Нещо за мен, не. О, идват. А, тук не съм бил преди. Още ли ме гони тоя? Кво съм ти направил, стави ме намира? А, там има чест. О, е, вече знам какъв... Джеронимо! А, и той скочи. Ау. Няма ли кой да го махне този гърнял от мене? А. Гадина. Ха, паркур мастър. Ето, крафтин тебе ли, когато ти трябва да ти има по една камара, ама иначе... То кога ще ме гони тоя? Моля да ми обясни някой. Ох, ако има хореже. О, има си и куче. Защото не е достатъчно противен, има си и куче. Ха, измамих го. Нали? Нали го измамих? Не, не съм. Опитах се. Оръжие. Нищо. Супер. А, добре. Добре. Щом не искаш. А, ето така. Чао! Ох, да не се разбия някъде. Ето затова са лодките в Survival Games, ако си чуете. Вече намерихме предназначение. Ооо! Лодка мастър. Мога ли? Не, не мога. Лошо. О, там има още някой. Йей, пъмкин пай. Още не ме гони това. Не го ли е срам? Аз ако гоня някой толкова време, не мога фана, направо ще изтрия Майнкрафт. Добре. Напързваме доста. Имам две пръчки. Мога да извадя окото на някои с тия пръчки. Направо, гледай, за какво стреля това се? И тук няма нищо. Чест! Празен. Вау, броня. Йей! Предвам. Прогресирам доста. Ого! Йей! Вау! Иха! Супер! А, уху! Не един, а два честа. Не един, а два безполезни честа. Йей! Ху? Ху? Нищо не е загубено. До последния момент. Нищо не е загубено. Бързо. Ела ми. Препарация му предмаринах го. Дори не знам как. Deathmatch? Не, мерси. Не съм готов още. Още един тайн чест. Я да видим. О, има лодка, ама си имам вече една. Не знам как стана това, да се от две пръчки се здоби с Iron Chestplate и Iron Каска. Виждате ли, трябва да вярвате малко. Като вярвате в душата на картите и нещата се получават, гледайте какво стана, мири всичко. Даже и това ще си направя. Не, какво си направя, нищо не мога. А, мога да си направя стрели, що пак не. Да, само да знаех къде има такова енчантинг. Бих енчантнал. Няма да откажа. Чувам стъпки? Не. О, снега идва. О, не те ликъв проблем. Трябва ти е от туалетната. Добре. Deathmatch. Капсулък, не. Не бе. Уф. Така, по-бързо да почва Deathmatch, защото се напика в гащите. Няма ли някъде крафти? О, майко, положението става много напечено. Тук никъде трябва да има enchanting table. Маля, изпонапишкам се. Оле, маля, изпонапишкам се. Къде е enchanting table? Някой да го е виждал?
Я да видим за някой играч. Добре, къде са тия 160 блока? Какво правят? Няма ли вече? Не са ли умрели на 160 блока? Няма ли сняг? О, не, не, мале, изпонапишкам се. Enchanting, моля ви се някой. Почваме. Там виждам един с чейн броня и лък. Но, ние сме едно в едно. Добре, не ме стреляй, не ме стреляй, не ме стреляй. Имам корабики. Не, не дей, не дей. Откъде имаш енчанти? Той има диамантен меч! Има диамантен меч! Откъде има диамантен меч той, бе, майко? Гъгаме найм ту лъки и... Не думай. Реклама, супер. Да направим още една. На път съм да се изпонапишкам, но добре, ще направим още една. И дага, трети рунд. Да, на този е по-бърз, защото положението не е хубаво. Но така, под напрежение игра по-добре. Да, тия се налагат. Упс. Чакай, те се махаме по-бързо. И да видим на къде да подбава насам. Изглежда. О, не, някой сме гони. Упс. Така, така. Чест. Аха, ето го. Аха. Така, дано тук има откъде да изляза после, защото. А, до сега не съм бил никога тук. Има ли откъде да се излезе? Моля. А, има май. Още безполезни работи. Супа! Това не е толкова зле всъщност. Значи се блока от мен има някой обаче. Този път нямам лодка обаче. Колко пъти обаче казах обаче? Но трябва да вярваш. Вярваш ли в душата на картата и всичко се получава? Ето виждате ли, казах ли какво ви казах? Явно някой просто го е забравил то чест пред, защото то чест нямаше нищо. Тук леглото, още едно легло. Това тук е пазара. О, някой е бил тук, изявай торцата. Което ще рече, че всичко е празно вече. Да. Капне малко торта на ванта поне. О, някой е тук. Коста? Къде е вратата на това чудо? А, на горния таса. О, той има меч. Чакайте го зазидам. Опа! Олеле! Олеле, мале! Олеле, мале! Помощ! Помощ! Каквато... А! Избиха ли се? Я... Ще мога ли да открадна набързо нещо? Я да видим, О, да! Ай, тъмчета! Чакай, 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 чакай! Чакай, ще поговорим, ще го обсъдим, не дей! Не дей, слуша, не дей! Гадина! Мръсна. Не ме стреляй. Меч. Аха. Аха. Ела. Ела. Защо бягаш сега? Нали беше много отворен, ела? Ела ми е. Аха. Мах се от тука, бълхарник. Глупав, изчезва тук. Къде отиваш? Там е снега. Ами добре, отивай, пуквай там. Как може да бяга? Има почти цяла златна броня и стоун меч и бяга от мен, който съм никакъв. С дървен меч. Мухлю. Трябваше да се затворя. Не, си го и помисляй.
Експлодирай! Бързо, че наближава обаче пясъка. Пясъка, сещате се за какво говоря. Видях някой да тича обаче. Да, това наближава, това не е готино. От там има някой. Голямото завръщане? Голямото завръщане ще е това? Ела. Ага. Да. Е, ако ви е харесал, оставете лайк. Ако не ви е харесал, оставете дислайк. Ако... Чао.